Шофьорска грешка – най-вероятната причина за катастрофата в Сърбия. Това са новините на Нова в събота. Здравейте! Трима ранени остават в болница след катастрофата в Сърбия. Просто бях, защото не можем да излезем, ако някой отвън не подаваше ръка да на изведи. Нова от мястото на инцидента. Европейските либерали срещу патриотите във властта у нас. Вчера нападнах Атака и ще продължавам да го правя, защото не е редно такава партия да е в управлението. ВМРО с отговор. ДПС са мафиоти. Шумът в големите градове масово над здравословните лимити. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Трима души остават в болница след тежки инцидент с български туристически бус в съседна Сърбия. Останалата част от бургаската група вече пътува за Босна и Херцеговина. Какво е състоянието на хоспитализираните и има ли яснота кой е причинил катастрофата? Николай Василковски от Сърбия сега. Травми на ключицата и ръцете, но в стабилно състояние. Точно по тази причина за сега тримата остават в болницата в Чуприя, където получават всички медицински грижи, които са необходими. Колкото до самия инцидент, ето вижте, прав участък от магистралата, пътя за Белград. Точно тук се е случило инцидента с микробуса. Шофьорът за секунди е изгубил концентрация и в последствие управление върху превозното средство. Ето още какво разказаха пътниците. Участъкът от магистралата край град Чуприя е прав. Маркировка и знаци има навсякъде. Шофьорът няма как да е бил изморен, обяснява Евелина Пулева, която е седяла до него. Шофьора се качи на граница с миниха. Аз говорих с него даже. Смятах се километрите, колко време ми остава. И в един момент и зави и не можа да овладе. Може и за минути просто да е изгубил концентрация или нещо да му е приушало за секунди. Иначе адекватен беше, нали, говореше с нас, но така знаете. След като бусът се обръща край пътя, всички са в шок. С много усилия успяват да разбият предното стъкло на машината, за да се измъкнат. Долу беше пълно със стъкла и се пързалеше, не можем да излезем. Ако някой отвън не ни подаваше ръка да наизведи, беше трудно за нас да излезем от самия автобус. Линейки, полиция и пожарна пристигат от близкия град за минути. Преди тях обаче се отзовават група български музиканти, тръгнали на концерт. Просто бяхме в шок да ги попитаме какви са, що са. И много сме благодарни, защото те бяха първите, които се потекаха на помощ. Помогнаха през цялото време да излязат почти всички от автобуса, доколкото видях. Ден по-късно спомен за ужаса остават само снимките, които в хаоса някои успяват да направят. Тримата в болница ще се наложи да пропуснат екскурзията до Босна и Херцеговина. За сега остават в болницата, където лекари в понеделник ще могат да преценят дали и кога тези хора ще могат да се приберат в къщи. Николай Василковски с тази информация от Сърбия. Детско влакче дерелира в Кърджали. За щастие при инцидента в парк Простор няма сериозно пострадали. Едно дете е леко наранено, но не се е наложило да се търси лекарска помощ. Последният вагон на влакчето е излязъл от релсите и се е наклонил. От общинското предприятие, което го стопанисва, са го възстановили за минути. Нови атаки към управляващата коалиция. ДПС и лидерът на либералите и демократите за Европа остро критикуваха партньора на ГЕРБ в управлението. Каква е причината? Сега ще научим повече от Мия Димитрова. Мия. Добър вечер. Размяната нога между ДПС и патриотите започна да става все по-често. Този път повод за размяната на остри реплики е декларация от страна на партията на вицепремиер Красимир Каракачанов, в която ВМРО казват, че Сърбия не трябва да става част от Европейския съюз. И всичко това на фона на вчерашните отправени критики от страна на ДПС, но към Атака заради посещението на лидера им и част от депутатите в Крим. Чуйте още. Борисов да извади Атака от властта. Това поиска лидерът на АЛДЕ вчера и днес продължи да настоява.
Вчера нападнах Атака и ще продължавам да го правя, защото не е редно такава партия да е в управлението. Мустафа Карадея също продължи в тази посока заради твърденията на Сидоров в Крим, че властта не е окупирана и анексирана, а управляващите отново се разграничиха от част от партньорите си. България е част от Европейския съюз и българската позиция е, че това е незаконна анексация и в никакъв случай тяхната позиция не изразява позицията на правителството. Пред форума на Либералния алианс лидерът на ДПС атакува и ВМРО. Партията на вице-премиера в нарочна декларация заявява, че Сърбия не трябва да е част от Европейския съюз. Според ВМРО, Сърбия няма това право, защото, цитирам, продължават спекулации за българските зверства в западните покрайнини по време на Първата световна война. Обявяването на конкурс в ученически конкурс в град Сурдулица, западните български покрайнини, в който се казва следното, че учениците трябва да пишат по темата за това как са страдали местните сурдулишки мъченици от българските злодейства в Първата световна война. Политиката на сръбската държава продължава да бъде изключително асимилационна и антибългарска. Такава държава, която категорично не отговаря на един от основните критерии за членство в Европейския съюз, не може да бъде член на Европейския съюз с това си управление в момента. Това за нас са тревожни сигнали и те само потвърждават нашата оценка за опасността, която носи националистическата им политика. Защо се случват тези истерии? Защото ДПС извън управлението, извън властта, извън обществените поръчки загива, изчезва. Разпада се. Мафиотска организация от феодален тип, която без участието във властта е политически труп. А от ДПС питат. Основната управляваща партия, ГЕРБ, трябва да даде отговори не само на цялото българско общество, но и на нашите партньори от Европейския съюз и НАТО. Има ли промяна в евроатлантическата ориентация на ГЕРБ? От няколко дни сред управляващите се говори за коалиционен съвет, на който да се изчистят проблемите. Кога ще бъде той, още не е ясно. За новините на Нова, Мия Димитрова. Здравната каса откри нарушения след спешна проверка по случая на тежко болна жена, която не дочака сърдечна клапа. Малко преди да почине, жената научила, че трябва да доплати 10 000 лева за медицинското изделие. Ехографията на сърцето и обаче е направена от лекар без необходимата специалност. Освен това, документите за сърдечната клапа били постъпили в здравната каса. Проверката показала още, че декларацията, в която се попълват данните и сумата на доплащането, била подписана празна. Според касата, фирмите-доставчици на медицински изделия могат да намалят цените си. Така нямало да се наложи пациентите да доплащат. Фирмите-вносители, т.е. тези, които доставят до болниците, са доставяли на тези цени. Затова още от сега казвам, че пациентите няма да доплащат. Абсолютно реалистично е и ще се случи фирмите, които са големи, международни 5 фирми са тези, които внасят, така, ще доставят на цена, на която е стойността, която заплаща касата. Заради шума и вибрациите от трафика организираха протести в столичния квартал Малашевци. За втори път тази година с блокада на движението жителите настояват да бъде спряно преминаването на тежкотоварни автомобили и строителни машини над 10 тона. При проверка миналата година регионалната здравна инспекция установи, че на някои от улиците в района измереното ниво на шума превишава граничните стойности за ден. Хората дават едномесечен срок на общината за решаване на проблема в квартала. Шумов терор във всички големи градове у нас. Измервания показват, че дори в почивните дни показанията надхвърлят здравословните норми. Как се отразява това на живота в градовете и какви мерки се взимат за борба с опасния шум, разказва Християния Червенкова. Дори и шепотът шуми със скромните 20 децибела. Обикновен разговор 60 децибела. Бърз влак 100. Звуците дразнят ухото, когато са 70 децибела. Потенциално опасни за слуха и здравето са звуци над 85 децибела. А над 100 предизвикват звънтене и болка в ушите. Над половината жители на София живеят при вреден шум. Основната причина – автомобилният трафик. Експеримент на Събуди се показва къде и колко е шумно. 10 часа сутринта, булевард Черниба. Сутрешният час пик е отминал, но не и шумът. Превишава граничната стойност, като мине трафика след светофара.
се дигат стойностите 5, 6 децибела, 7, 8. Световната здравна организация препоръчва нивото на шума в градска среда да бъде под 60 децибела. Живее извън в така наречения широк център, квартал Изгрев, доста шумна локация. Учени твърдят, че всеки ден шумовото замърсяване от магистрали, летища, трафика в града предизвиква проблеми със сърцето, съня и високо кръвно. Казва почини окото или не чувам вече добре. Как издържате? С годините сме свикнали. Нивата на шум 82 децибела. Не само колите, всички видове транспорт шумят. Особено старите трамваи. 66, 67, 69. Колкото по-продължително е изложен човек на високи нива на шум, толкова са по-големи вредите, които шума оказва върху организма. Ангела Меркел и Доналд Тръмп опитаха да покажат единство въпреки различията си. Германският канцлер е на посещение в Съединените щати. Тя говори с американския президент по редица въпроси, като сделката за ядрената програма на Иран и въведените от Тръмп мита за внос на стоки в Съединените щати. При първото посрещане на Меркел в новина се превърна отказа на Тръмп да се ръкува с германския лидер. Този път имаше ръкуване, дори целувка за добре дошла. Имаме страхотни отношения и бяха такива от самото начало, въпреки че някои хора не го разбират. Но ние го знаем и сме наясно, че е много важно. Тя е изключителна жена и за мен е чест да я посрещна в Белия дом. Но за съжаление, по-добрите маниери не означават сближаване на позициите, пишат медии в Германия. Според повечето експерти, нито Меркел, нито другия влиятелен европейски лидер Еммануел Макрон са убедили Тръмп да спре да атакува сделката с Иран. Няма да говоря за употреба на военна сила срещу Иран, защото не е уместно в момента. Но мога да ви кажа със сигурност, че Иран няма да има ядрени оръжия. Това ви го гарантирам. Моята позиция е ясна. Споразумението далеч не е перфектно, но е едно парче от пъзела. Основа, върху която можем да построим бъдещата структура. Различия ли чака и при дискутирането на останалите теми? Тръмп иска търговски баланс с Европейския съюз. Меркел подчерта, че германските коли, които се продават зад океана, се произвеждат в Америка, намеквайки, че проблем няма. За новите мита за внос в Съединените щати, двамата казаха, цитирам, обменихме гледни точки, но не дадоха подробности. Южна и Северна Корея ще подпишат мирен договор до края на годината. Така се твърди в изявлението на севернокорейските държавни медии след историческата визита на Ким Чен Ун на юг от границата. Междувременно анализатори твърдят, че има прозаична причина за рязката промяна в позицията на Ким Чен Ун за ядрените опити. Според доклад на китайски учени, планината, под която Пхеньян взривява ядрените бомби, се е срутила и полигонът е станал неизползваем за новите тестове. У нас опасно забавление без правила. Оказва се, че няма задължителни законови норми за толкова популярния картинг. Кой осигурява безопасността и каква отговорност носи? Ева Костова провери. Направим впечатление, че спирачката не е толкова заковаваща. Без каски, без колани, с неработещи спирачки и без ограждения. Така изглеждат три от общо петте картинг писти в София. Една трета от пистите в страната са тук. Въоръжени с скрита камера проверяваме ще се погрежи ли някой за нашата безопасност. На първата писта ни посреща ето този господин. На него безопасеното му трасе ни пуска без каска. Няма и колан. Обяснения какво да правим също не получаваме. Колко ще дай напред малко? 5 минути. Оп, няма как човек да кара без каска и коланите са абсолютно задължителни. Във втория картинг център каската, колана и инструкциите също липсват. Спирачката пък почти не работи. Може без каска, ти е толкова как си? Питам на какво се дължите толкова хлъзго. Каска получаваме едва от третия опит. Колан отново няма, но има шахти. Няколко по цялото трасе. Може да се дигне, да изфърчи, директно да се удари в лицето на човек. Николай Върбицалиев е в световния топ 3 по картинг за любители. Хобито си превърнал в бизнес. Грижата за сигурността на клиентите обаче твърди, че е въпрос на личен избор. Няма
институция, която в България да следи за това нещо, което е наистина жалко, защото се движат с около 60-70 км в час и наистина могат да бъдат много опасни. 18-годишно момиче на косъм от смъртта след картинг. Обръщаме се към Агенцията за технически надзор. Препращат ни към автомобилна администрация. Те е към Министерството на спорта и районните общини, които ни съветват да потърсим столична. Там има ли известно отношение по темата, но само колкото се отнася до разрешителното за строеж. Картовете те подлежат на съвсем различен контрол. Известен контрол върху дейността на картинг пистите има ли и от Комисията за защита на потребителите, но само от части. Да има информационни табели, да има квалифициран персонал, който надлежно да разясни това. А най-важното, застрашаваме ли живота си, докато се забавляваме, било оставено на съвестта на търговците. За новините на Нова, Ева Костова. Българските участници в Евровизия заминаха тази сутрин за Лисабон. След сериозната подготовка в България, група Equinox ще се качи и на сцената в португалската столица. Първата репетиция за конкурса ще се състои утре. Тогава светът ще види за първи път нашето изпълнение. Според букмейкерите, страната ни заема второ място в класирането към този момент, а шансовете ни за победа са огромни. Първият полуфинал ще бъде на 8 май. Сумисти разплакват бебета в Япония. Странният ритуал се практикува от 4 века. Огромните професионални борци нарочно разревават бебетата, защото се смята, че детският плач носи бодро, добро здраве и прогонва злите духове. Родителите с готовност носят децата си, защото участието им в церемонията е престижно. Около 160 бебета участваха в тази годишната церемония. Край Дохиото, както се нарича ринга на сумо борбите, има дори съдии, които оценяват кое бебе реве по-силно и го обявяват за победител. Още спорт след малко по нова. Приятна вечер, дами и господа. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.